По време на кръглата маса, организирана от Центъра за междуетнически диалог и толерантно Самелипе, доктор Семерджиев подчерта, че за успешното интегриране на малцинствените групи от първостепенно значение е солидарността. Когато ние помежду си като хора можем да общуваме, когато обменяме информация, когато проявяваме един към друг разбиране, формираме общия си начин на мислене, а това позволява да бъдем и толерантни едни към други, да разбираме своите култури, да ги уважаваме и да сме единни в многообразието, което всъщност е богатството на обществата. От това богатство се ражда креативността. Ромската интеграция е на дневен ред не само в България, но и в целия Европейски съюз, тъй като има пряко отношение и към интеграцията на други уязвими групи, подчерта вице-премиерът по европейските фондове и социалните политики Малина Крумова. Успешните интеграционни модели са ключови и тяхното разпространение може да подпомогне интеграцията на мигранти и бежанци и да направи Европейския съюз наистина един успешен съюз, който залага на икономическото и социално сближаване не само между регионите, но и вътре в обществата. Вече се работи по нова методология, която ще направи оценка на реално похарчените пари за интеграция на малцинствата и на резултатите от тях. Данните ще бъдат обобщени в края на годината, стане ясно още по време на кръглата маса.